Това е монолитна настилка за индустриални подове, позната още под името драскан бетон. Тази настилка покрива нуждите от широк спектър от индустриални дейности. За изработката ѝ се използват готови бетонови разтвори и добавки. Поради спецификата на обработка, използват се ръчни инструменти за надраскване, настилката е пригодена за груба употреба и трафик на мотокари и тежкотоварни камиони. Тази настилка е високо устойчива и е изключително гладка. Има маслоотблъскващи и хидроустойчиви свойства. Предназначена е за интензивен трафик. Това я прави предпочитана за тротуари, бензиностанции, подземни и надземни паркинги и други. Индустриалните настилки от драскан бетон се отличават с висока якост, износоустойчивост, равнинност, лесна и почти никаква поддръжка. Имат дълъг експлоатационен живот и кратки срокове за изпълнение.